Здравей, България! Добре дошли в ден трети от нашия обзор на войната. Осъществявам през публично достъпни източници и сателитни данни. Днес виждаме множество ескалации в региона и първите американски жертви в Кувейт, където 3 са официално загинали и има няколко тежко ранени. Масивни удари се виждат по американските обекти в Ирак, около летището Ербил. Засечено беше и първото движение на стелт бомбардировачите. Америка отговори с снимки относно ситуацията около самолетоносача Ейбрахам Линкълн. По данни от военното командване, операциите продължават. Реално 4 балистични ракети няма да пробият през защитата на неговата бойна група, която включва кораби клас Халибърг, които представляват ПВО система Патриот на вода. Командването съобщава и за над 1000 поразени цели в Ислямската република. Целите включват правителствени сгради тип президентство, парламент, военно министерство, както и военни активи тип ПВО и пускови установки. По последни данни вече 6 танкера и други кораби са били атакувани в прохода Ормуз. В предишните ми видеа сме обсъдили за колко критична точка говорим и очаквано виждаме паника и по финансовите пазари още днес. В Тексас и Вирджиния се разследват инциденти с хладно оръжие, в които може да има намесени американци, които са радикализирани до ниво атаки. Изглежда едно от лицата е носило дрехи в подкрепа на Ислямската република, но още няма достатъчно достоверна информация. За протокола, аятолата не беше политическия лидер на Иран. Тази функция се приписва на парламентарни и президентски структури. Хаямени обаче беше духовният лидер на шиа-мюсюлманското движение. Тип нашия поп и не искам да насаждам страх, но бих предпоръчал бдителност и по Европа, след като ислямския режим обяви отмъщение и призиви за джихад. За момента Америка основната цел, но не пречи човек да има едно на ум по места с големи тълпи. Ако намирате видеото за информативно и искате да бъдете в крак с всички събития, харесайте профила ми, където ще има ежедневен обзор на конфликта. Каналът покрива новините без крайности и затова нямам официални спонсори. Съответно разчитам изцяло на вашата подкрепа, за да мога да продължа да ви предоставям преведена достоверна информация ежедневно. След удари по френска военна база в Абу Даби, вече има информация за техния самолетоносач Шарл де Гол, който е в движение. Извън американските, това е единствения подобен, който се задвижва от ядрен реактор. Саудитска Арабия също приготви ответни удари, след като бяха поразени от няколко ирански ракети. В пустинята Негев, където Израел е позиционирал съоръженията си за цивилна ядрена енергия, имаше удари също така. За момента няма данни за радиационна зона, но тази ситуация може да се използва за още по-голяма ескалация. Какво е вашето мнение? Пишете в коментарите.